Здравейте хора, аз съм Хелекс БГ от там или кой канал и тук при мен е Крафтър БГ. Да, и днеска ще играме Клан Батъл, нали бе? Бъде да не свикнал съм, така си ви казвам всеки път. Това ческо искам. Добре. Аз с кой дек да съм? Да я знам, аз съм смол. Оф, съм си струва шита, бе. Давай. Нали ти прие? Давай. Окей. Аз ще тръгна с един Хограйдер. Не тръгвай. Чакай, добре, вече можеш. Аз съм готов с фриза. Аз мисля, че ще взема колата. Да. Крис, аз мисля, откъде с лайтинг. Да, ма... Нямам елексир, бе, бъде. То са ми дойде. Но да, аз сега какво правя? Ти ще ми взема двете. Го бойлера. Ужас. Ами сега ще ни вземат и втората. Чакай, още не тръгвай. Давай. Даже някъде пратихме балона. Фак, и тук стои. Мислим да тръгнем. Ако имаш балон, пускай от дясна балон. О, зарежи го този Хок, пусни от дясна балон. Давай. Той без това се значи. Дилете как се прилепили двете. Ух. Ужас. Още един. Браво, бе. Дени, да пускам лайтинг. Да. Деле то болър. Деде, за какво преба? Много съм тъп. Давай. Така, бе. Смачкай ги, бе. Дай. Имаш ли балон? Давай. Дай, пускай балона. Дале, сам ми липсва един тъп фриз. Да, липсва ми фриз. Не, Хога, тъп е Хог от там. Абе, поне да не бие то уизърчето. Добре, тия такова ще дефендвам. Няма смисъл за дефенд. Бате, как ще дефенднаме, бе? Ти тъп ли си? Невъзможно. Ама си пада стрелите за всеки случай. Не, чакай! Фак. Сега сме на едни стрели, бе. Не, един фаербол. Имам балон. Защото сама ям балон. Аре, бе. Не! О, майко! То те поизърт. Сега си преси да ги биеме. Ще ги биеме, друг път ще ги биеме. Аз трябваше да ги пусна на телевизора. Кризис, дай хора, ще правя често. Кога си прав, че не живе победил, 2 силвера, 2 причувства,
Ламбата учим. Що я си имам прахова век? О, 34 човека сме плани. Какво викаш? 40 човека сме вече в клан. Да, ма то почти никой не играе за честа. Окей, схвърди пушка. Пусни Уизърд. Пускай Уизърд. А, не. Нека спорим. Какво? Двамата му! А, ние сме до тука, само ти кажа. Види, оно е цяла циганска махала, що искаш. Циганка да бъде. Само да мисля. Не, бе, леле, Уизърдите умря. Поне не Да. Да, хора, надяваме се епизодите да ви харесват. Добре. Скоро ще снимам на Clash of Clans. Аз на Clash of Clans няма да снимам хич. Тя бъде тъпата игра. Да, може и аз, ама не се знае. Браво, Крис. Иди, погледни. Ау! Ние сме до тук. Мамо. А, добре, не сме до тук. Добре, че си ти тук да ни пазиш, защото ти... Дей, ако имаш зад нещо. Бързо. Браво, браво, браво. Само да... Ооо! Бате, ние сме големи прота в защита, бе. Ами, особено аз. Много просто. Ами, нямаш последен рол, Жан. Давай, пускай рол гигант, ако пускаш. Защо съм го пуснал, бе? Аз съм. Добре. Чекай тук да бия по хога. Брат, добре, че тук си пуснал. Абе, брат! Деле, добре са твоите три мускетарки. Хора, аз имам около няколко профила, да знаете, че ще снимам във всеки там един профил. Гей са перфектен зап. Добре, тук май биеме, Аз пускам тук. Браво, бе! Фак. Аля, майко! Играем за 3. Добре, хора, бихме след тази битка. Не знам купи. Добре, аре да изиграем още две битки и да спирам. А, да, аре, ще направим 4 мускетарки. Добре, аз с тия хогове ще се взема. Знаеш. Тъпите фризове. Абе, гледай за какво правят нашите, бе. Нищо не правят. Добре, бе, Дени, бе. Тук няма нужда от фриз. Аха, няма нужда от фриз. Аре, бе, човек, какво става? Аре, закушкайте. О, боже. Аре, бе. То Уизърд всичко провали. О, бат, як я зап!
Игри с 4 мускетарки, всяка ми заради еликсира. Добре. Оттей ги чес. Ай, давай, Крис. Готов ли е мускетарка? Да. Давай, ай, 3, 2, 1, давай. Аре бе, какво тъпо нещо? Хора, след тази битка ще свършваме. Давай бе. Тум. Уф. И, майко, никакъв излязохме с изстрел. Вау. Ще да игра в момента. Те хора, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, абонирайте се. Абонирайте се за нашите два канала. И до следващия път. Чао!